Здравейте, хора! Днес е събота, 15 юни. За тук що станах и си гледам българското първенство за League of Legends. Ще нямам какво да правя. Играят бисквити, закуска и петима приятели. Ето ги отборите. И после ще пусне малко като излезна. И ще се видим после. Чао. Бързо ще си отворя лога. Ето го. Така. Здравейте на всички. Отново сега около 3:30. Днес имаше в Сетика център нещо с колела и мотори, представление. Обаче аз станах много късно и не ходих. Иначе нас и другите ми приятели бяха там. Сега отивам към гарата. Се видя с един приятел. Така да отивам на гарата си фана яйската за към Гео Милев. След това отиваме към Sky City. Това е един приятел стари ми клас, който много съм се занимавал преди. Неразделни бяха, обаче му забраних и в моят квартал. Да преживееш тук. Дълга история. И сега отивам там, ще мина през линиите, да не блъсне влака. Защото ми се случвало да се заслушам малко повече в музиката, да не чувам влака и за малко да остана на части. Сега ще чакам и яйската бая време. Ще снимам някъде до към гарата, преди да мина през линиите. И след това ще снимам вече в Sky City. Сигурно ще играем билет или боулинг, ще видим. Не сме си измислили още. Се видим там, ще се разберем. Аз ще снимам. Докато не имам мале ръката. Защото това е малко гадничко, е така да си без никаква опора на лака ти да снимаш. Пък и микрофон вече снимам. Не знам за какво го казах. Само. Не знам какво е, не е такава опора сега. Пък и микрофон снимам. Да, ето, и микрофона трябва да го държа без опора. Вижте кой се задава. Такова ли се? Що не каза ти дам пари? Викам, що не каза ти дам пари? Какво става? Тук сме с Алекс. Симеон го няма, тъкаме билярд. И ще пееме. Имаме всичко. И кола, за която не ми дай пари да взема. И сега ще си доиграем билярда. Ти си Алекс, между другото. Да, моята е там. Чакай да се мръдна. И яр почетам, защото така не мога да играя. Като се разформаш с ним. Асансьор влогинг. Алекс. Тъмнина. Телефона ми не обича светлината. Ето ви, асансьор влогинг. Втория етаж. Трети етаж. Четвърти етаж. Аре бе! Вижда се в тъмнина, в сянка. Виж, снимай как се казва. Алекс е. Не се вижда. Ето Алекс. Асансьор. Vlogging it myself. Снимай как е бил. Коя мъж? Вижте какво пише. Забранено е пушенето. Не пушенето е забранено, а забранено е пушенето. Аз ще кажа, тук пише, не ще заправя така, ще кажа, пушенето е забранено, не, забранено е пушенето. Ще има харчал. Чайта, не съм много не. Сега отиваме до... Аз съм към спирката на 11-ката, да се прибирам към долната ми част на квартала и там ще снимам, по-вероятно. Вече ти приятели свикнаха, че седа като идиоти говоря на една камера, така че няма да има никакъв проблем. Малко е подозрително тук. Да, бе, кога ще оня ден седа и днес си влогвам и една от квартала само седим. Такова ме гледа странно и аз седа и човек не може да си говори на камерата. Какво толкова странно има? Ами да, така е. Сега сме в Гео Милев, най-якия квартал. Къде е това пазарче, нека надолу. Знаем дали ще ми дадат.
ще кажа, ами не бе си майката ни, то. Ако не ти дадат. Тя ме да купуваме хероин. Да! Когато цигарите се викат хероин, тогава на Вертигото какво трябва да се вика? Вертиго! И... Много обаче почваме боли ръката като снимаме така тук. Нямам опора, както казах докато идвах към Алекс. Играхме билярд, размазахме се. Играхме покер, обракани! Изкарахме, имахме чифт аса и само он изкара почти фул хаус. И ние гледаш само вадиме третото асо. И гледаш само бам всичките. 4000 ги извадихме така рикацки. И така. И сега отиме там надолу някъде на пазарчето. Леко Алекс. И почнем от квартала, там ще седим вече, ще си лафиме. И вечерта ще затворим. Ай, чао! И вие сте влезнали. И ние си дадохме си Какво става? обикалме. Ясен, кажи здравей. Здрасти. Ясен казва здрасти. Ясен казва тръгни. Ясен казва. Знаеш тази игра Саймън Сейс? Да, знаеш. Е такава, само че с Ясен. Ясен казва изяш Марула. Не ме яш. Експлозив! Сега се прибираме към нас. Отивам да помага на нашите. Ще правим ремонт, както казах и ми се налага. Да, влогвам си. Що? Проблем ли имаш? Няма, ти гледах клипове, когато гледам си влог. Вчера всеки ден влогвам. Защото съм влогър. Не, ще го сега съм влогър. Още, не се бъде. Знаеш. Какво? Аз съм the best. The best. Със своята 0,3 мегапиксела камера. Няма и толкова. Колко? Тя и точно пиш колко е, смятай колко. И гледаш само. Милипиксел. Представяш си? Им приятел си на врат. Силвър 1. И са почта. Силвър 2, Силвър 3, Силвър 4, Аз съм Silver 1, 80 точки, днес трябва да се кача промоушен. Не така ще им приятел и само кериме игрите. Аз и той 2.5 ги изнасяме. Ти мъни древа на 1.30. Кой? Древа на 1.30 и ние ги кериме. Смятай. А той аз съм Варус принципно. Защото той е оня и аз викам, ара ще взема кери. Какво? Айде минава тук. Викам, ара ще взема кери. Той идва долу. При което вижда, че той е нуп и почва да го фокусват него. И аз оттам си ги убивам, сеща. И така. Сега ходя с камерата отново и хората пак ме гледат страни. Виждате, знаеш колко трудно се свиква да ходиш с една камера в ръка. Много трудно. Казвам ви го вече отличен опит, преди не знаех какво е. Вече знам. Сега малко ще пръснем, ще някакво правя. После като се прибера ще снимам как се прибирам. И вечерта, докато гледаме с един приятел Велсия, ще снимам по-вероятно от компютъра. Ще го кача и него. И ще се видим после. Айде. Ивай точно, чай да си затворя влога. Здравейте хора. Виждате Nerdcraft 2013. Това е последната част, защото днес вече 10 часа, че е такова. Да, 10:30. Затварям влога, ще се видим утре и така. Харчо.